Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица с TikTok реакциите, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте новини в канала, не забравяйте да се абонирате. И тъй като Инстаграма е много счупен в момента, за хората, които не знаят, имаме нов пост там, така че ако желаете, може да минете и да му ударите един лайк. Съвсем скоро ще има и ново TikTokче и освен това днес ще бъда наживо в TikTok. А стрим на GTA 5 Roleplay ще има утре в 19:00, разбира се. Освен това, преди да започнем, искам да благодаря и на партньорите ни от WinBet. Като линк към тях ще откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. А използвайки промокода ми HEX в техния сайт, с първоначален депозит може да получите бонус до 200% или 200 лева или евро, ако съответно сте в евро. При втори депозит бонус до 50 лева и при трети отново бонус до 200 лева. Има едно нещо, което искам да ви покажа благодарение на мой приятел. Първоначално сега като влязох имаме фрибокс, който можем да отворим и ще получим едно безплатно завъртане на The White Wolf. Та в момента се намирам в моя профил, както може да видите. И тъй като един мой приятел има регистрация, но му дарох от моята, вкара 20 кинта, даде му бонус 60. И в момента може да видите колко е изкарал. Аз нямам общо с този акаунт, просто е на мое име, тъй като той няма как да използва бонуса. Понеже това важи само за хора, които са с нови акаунти. И току-що ми премигна тока, защото навън е буря. Невероятно. Та, момчето, което направи тези пари, той по принцип си играе в казина. Просто аз му предложих да вземе малко бонус и виждате какво направи. Но ако сте под 18, изобщо не се занимавайте с такива неща, защото е забранено. Сега да видим какво ще открием днес. Здравейте, приятели, заедно с Баце Сандев снимахме клип 24 часа на дивана. Какво правихме на този диван? Отидете в неговият канал, за да разберете. Готова! Моля ви се, кажете ми, че това е ефект на устата й. Нека Бог да пази Господ. Може да напишете долу в коментарите, ако я следите и знаете дали това са и истинските устни или е ефект. 6 причини да не се целуваш с гаджето си, докато не сключите брак. Моля! Как така, бе? Я да чуем! Целувката много по-бързо създава емоционална привързаност между двама човека. Аха, и за това само ще се гледате. Че хората губят вече възможност да мислят логически и идеи. Е, чакай малкото, нали това е целта? Като харесваш някой и като вече си се влюбил, да се влюбиш още повече и, нали, съответно да желаеш този човек. Ти в момента си противоречиш. То по тази логика излиза, че трябва да се ожениш без, нали, да си толкова влюбен и така нататък. И това да стане в последствие. Окей, логика няма, според мен. Реализира другия. Тогава ти не можеш да мислиш трезво дали този човек е подходящ за теб или не. И даже да има качества, които ти не харесваш, ти няма да ги видиш. А ти не искаш да си с грешен човек, нали? Всеки човек първото, което има недостатъци. И ти ако искаш да си с него, ще го приемеш с тях. А пък това дали е подходящ за тебе или не, никой няма право да ти се меси и сам трябва да го прецениш. Да чуем още. Искаш целувката да е нещо специално, което можеш да подариш на човека, за който ще сключиш брак. Е даде, но няма как това да се случи. Ако си го правил с 10 човека преди това. 3. Окей. Целувките бързо загрубяват и се стига до секс. А веднъж отвориш ли кутията на Пандора, не можеш да я затвориш. А ти искаш ли да достигаш до там, на толкова ранен етап? 4. Ако случайно се разделите с твоето гадже, което се случва твърде често, твоята емоционална привързаност ще е много по-ниска и много по-лесно ще преживееш раздялата. Няма да има толкова драми и доста по-лесно ще си отново на крака. Ако сте правили секс, направо ще си като един мини развод. 5. Ако не се целуваш с гаджето ти, ще ти е много по-лесно да не нарушиш седмата заповед от Декалога за това да не прелюбодействаш. Както Исус Христос казва, че даже мисловното прелюбодейство пак е прелюбодейство. Много по-лесно ще ти е да го направиш това. 6. Няма да ти се налага да забравяш хубави, интимни, физически моменти с бивши гаджета, защото просто няма да имаш такива. Няма да ти се налага да сравняваш този с
с онзи и така нататък, защото просто няма да си правил нищо с този човек. Шест. Защото най-вероятно изобщо даже няма да сте били гаджета. Ха-ха! The fuck? Окей. Това ми звучи като да си имам гадже, но и едновременно с това да си нямам гадже. Какво направи този човек, бе? Моля! И за да го върне в нормален размер, му трябва студена вода. Holy shit! Това е гнусно! Ужас! Нека правим секс. Чак. А, не! Само се гледаме! Преди малко чухме тия съвети. Епе ги правихме миналия месец. Да, но сега ще го довършим. Е-хе! Да отидем долу в мазето. А, така! Ще ме проснеш на тенис масата? Нека правим. Мазето мишките за публика, нали? Никога не викай път на помощ. Избутай колата, нали? Колата си до сервиза. Бъди мъж! Бъди мъж! Ако се извиниш, когато не си прав, това означава, че си честен. Ако се извиниш, когато не си сигурен дали си прав или не си прав, това означава, че си мъдър. А когато се извиниш, когато си сигурен, че си прав, си това означава, че си женен. А! Ако се извиниш... Ясно! Брали сте се с колежка да учите? Напомням, че от един час пратих, като ми си идва. А така, ще ви хване. Нищо не правим. Не правим, да. Пак времето се мина. Ясно! Ясно! Който разбрал, разбрал. Yeah. Една бабичка отишла на пазара да купува на дедото нови джапанки и взела джапанки. Сай си тръгнала така към къщи. Обаче по пътя се сетила, че забрила да му вземе кутия. И са влезнала в първата аптека, къде видела и казала, бе момиче, дай една кутия, че взех на дедото едни джапанки, така и така забравих. Она е казала, нема ядове, намерила една кутия. Служили ги и са бабата тръгнала, обаче никой не обърнал внимание, че на кутията пише 1000 броя презервативи. Охо! И са бабата седнала, рейса, гордо си държи кутията така, гледа си. И всички я зяпат. И си доближил до нея, почнал да я базика, але бабе, като гледам тия ще ти стигнат за бая време. Ха-ха! Та гледала кутията, гледа го него и вика, ах, вика те тия са за дедото, ама като го знам как шляпа с тех, един месец няма и да издържат. И той младия сигурно е бил. Моля, когато решиш да му дадеш 10 шанса. Изпуснах си мозъка. Никой да не върна! Ясно. Рип мозък. А, между другото, току-що се сетих, като се засмях и усетих, че нямам глас. До края на тази седмица ще имаме влог във влог канала. Така че ако някой не го знае, може да отиде и да се абонира. Пак китарата, вас служавата. Той ще свири, драги копци, само за вас. На китарата, вас служавата. Той още ли е живо, бе? И са по-големи патки. Те или ние? Ако гледаме по размер, със сигурност вие. Трябва да видим коментарите. Вие. Много ясно. Ако твоя бивш е тук, какво би му казала? Да се самоубие. Ако твоя бивш... Засичаш се случайно. Ей, самоубийце, бе! Първият ден от диетата. Един господ само знае. Ега, оцелея това. Ако ги ям 4-5 дни тия треви, аз по-добре да взема стана коза дия да паса. Треба. Дали ще оцелея? Еми, отивай, нищо не ти пречи да пробваш. Може да ти се получи. Здравейте. Когато вече няма какво да се Жори прави Игнатов, и ви е скучно. Жори Игнатов, съдебен спор. Така. С нас се свърза вашия съсед Илия Вълков, така. Който каза, че преди по-малко Спокойно. От месец сте го нарекли Костенурка и той се обиди от тази реплика. Ау! Ау! Здравейте. Миличкият той обидил се от това, че му е казала Костенурка. Ми, освен да го викна Жори Игнатов, аз за всички, които ме хейтят и да тръгна да изреждам. Аз описвайки учителите ми. Непокисти, подли, идиоти, мъшливи, крастави, черви, маймуни. Аз по-скоро като гледам това е госпожа, която описва група ученици. Мамо, къде доставя се шоара? Ей там. В гардероба къде? На масата го остави, аз ще си го прибера. На главата ми отгоре. Мама. Значи, ако оставиш нещо, което ползват и родителите ти, не им кажеш,
ще ти се скарат, защото после ще се чудят къде е. Обаче, ако ги питаш пък, има шанс да отговорят нормално, ама има и шанс да говорят по този начин. Видъхни. Когато се придържиш до дискотеката пиян, баща ти те хване. Не, шеф, няма да ви дъхна, ще го правим. Дъхни, дъхни. Дъхни, бе. Верони ми дъхни. Ами дъхни. Не искам. Леко така дъхна отдалеч. Вчера 20 градуса, днес минус 20. Логика? Няма. Какъв мъж не би била никога с беден, с грозен и с някой с малко чушле? Няма да повторя с грозен мъж, защото бедния може да стане богат. Това с малкото, има и малко по-важни неща в живота. Грозния, той ще остане грозен, защото мъжите не си правят пластични операции, а и не искам децата ми по ген да са грозни, трябва да са красиви като майка си. Все пак. Имаш 2, 2, 3, 3, колко да ти оставя? 6. Е, ама аз се боря за 5. А така... А домашни имаш ли? Не. Е, ми имам, ама го забрай вкъщи. Нали? О, край, звъня на родител. Айде, имаш 2, 2, лека. 3, 3, колко да... Когато оставиш гаджето сам с вашите. Миличкият той. С какво се занимаваш? Учиш? Работиш? Чест, като бях на твоите години и учих и работах. Има някои правила обаче. Като я взимаш да излезете, я връщаш 8:30 тук. А, не така. По-късно, не по-рано. Може и по-рано. Като се превръщате, ръката на гърба или на рамо, не на кръст, не под кръст. Иначе... Тема и мунчелът си на друг. Ясно ли? Умираш! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!